Основният съвет на лекарите при горещо време е, ако е възможно, да бъде избегнато излизането навън на възрастни хора с хронични заболявания, както и на малки деца. Трябва да кажем за хората с хронични заболявания. Тия хора трябва да, когато излизат в топлото време, трябва да са на къси разстояния да минават и винаги трябва да си носят вода с тях. Другото, което препоръчваме е да излизат рано сутрин, когато е по-хладно и до 10 часа, каквото свършили. След това трябва да се приберат до 6 часа след обяд, трябва да седат на сянка и на хлад в къщи. Малките деца по същия начин, те поначало имат нарушения в топломена и не е добре малки деца, говорим за 3-4 годишните деца, да са изложени на пряко слънчево огряване. Те не усещат, не казват, че им е топло и така нататък, така че те в повече случаи от играта, която провеждат, се достига бързо до прегряване и топлинни удари. Така че децата по същия начин сутринта рано, ако родителите искат да ги скарат на някаква площадка детска и вечер след 6-6.30, когато трябва на тая площадка вече да има сянка и всъщност там тогава да се извеждат малките деца. Специалистите препоръчват в жегите да се приемат повече течности и по-лека храна. Както знаете, в топлите страни надолу към Африка хората пият чай в топлото време, така че чай настане температура. Това трябва да се пие. Студените напитки в повечето случаи предизвикват изпотяване и по този начин всъщност се охлажда организма, така че хората би трябвало да не пият ледени и студени напитки, както и храни не трябва да консумират. Същото важи за децата, макар че голяма част от родителите купуват сладолед, но той поначало не е толкова студен, но специално газирани и студени напитки от хладилника не е препоръчително да се приемат. За основното хранене сега е времето на всички плодове и зеленчуци, така че нека хората да наблегнат на това нещо. Постните ястия са за предпочитане. Месото, ако има такова, трябва да е крехко, да не е тлъсто месото и да е рядко. Ако все пак ви се налага излизане, носете светли дрехи и не забравяйте съветите на лекарите.